Здравейте, уважаеми зрители! 2016 година вече тръгна по пътя си. Днес ще се опитаме да разберем каква ще бъде тази година. Поканила съм все познати за вас хора, които са гостували в нашето предаване вече и които миналата година направиха прогноза за 2015. Познати хора, които нямат нужда от специално представяне и от визитки, за това само казвам. Мира Кунева, астролог, Елза Панайотова, фъншуй специалист и Роберто Методиев, ясновидец. Това са моите гости, уважаеми зрители, днес и с тях ще се опитаме да направим прогноза за предстоящата 2016 година. Но най-напред искам да ви питам, спомняте ли си миналата година тук в това студио, какво казахте за нашите зрители, какви прогнози направихте за 2015 и дали онова, което казахте, се случи. Роберто, специално за теб си спомням, да, че ти каза, че ще има сериозни размествания в някои министерства, че ще има промени в здравеопазването, че ще има промени в, мисля, че в образованието. В здравеопазването нещо на министъра не му сполучиха нещата. Искаше там да ни накара да плащаме за едни лоши храни, обаче за сега не се получава. Че в министерството имаше промени? Имаше и то доста промени. Особено в Министерството на образованието, което така или иначе ще търпи още реформи за напред. Така че по части човек не може да си спомня всичко, но по части това, което коментирахме, да. Се случи. Елза, аз да припомня, че ти прогнозира тогава според китайският хороскоп, годината беше година на дървената коза, според този хороскоп се очакваше да има конфликти. Да. И то. Заради сблъсъка на елементите. Да. И конфликти имаше на доста точки по земното кълбо и много близко до нас, разбира се. Да. Твоите прогнози от днешна гледна точка? Не съм разглеждала, защото прогнозите винаги са с някакъв вероятностен характер. Но, за съжаление, 2016 също е конфликтна година. Ще говорим за нея по-късно. Сега само припомняме какво сме казали миналата година и дали то се е случило. И най-важното, което ме интересува, спестихме ли нещо на зрителите тогава? И за тримата е въпрос. Спестихме ли им нещо? Аз си помням сега, между другото, че коментирах за наводнение тогава по периоди. Мисля, че така се случиха нещата, но общо взето, понеже така трябваше да сме малко по-положителни, защото хората имат нужда от това, имат нужда да чуят хубави неща, но не може да пренебрегваме и лошите неща, които като цяло така биха могли да се случат, нали, както каза тя, че все пак прогнозите са с някаква вероятност все пак, но трябва да има и едно откровение понякога за неща, които хората трябва да очакват и нещата, които все пак, ако могат да се предпазят, говоря лично като индивид всеки един, защото света вече така се ориентира, че всеки се спасява сам, за съжаление, това го виждаме всеки Божи ден, така че... Според тебе нищо не сме им спестили или поне основните, важните неща? Важните неща, да, то не може всичко да кажем така или иначе, така че общо взето най-важните неща, смятам, че сме казали. Мира, ти също прогнозира според подредбата на звездите сблъсъци, даже мисля, че и конкретизира като религиозни сблъсъци тогава в онова предаване, което правихме в началото на 2015 година, както и преструктуриране на различни нива. Всички тези неща от твоите те започнаха. Всъщност, аз мисля, че тези неща започнаха, защото моите прогнози определено се основават на някакви цикли, на някакви движения на планети. Аз мога да повторя отново тези периоди, защото всъщност нещата станаха. Значи през зимата на 2015 година до юни на 15-та Сатурн влезе за първи път в... до май всъщност на 15-та Сатурн влезе за първи път в знака Стрелец. И основната тема вече не бяха финансовите пазари, финансовата криза, рецесията, а станаха тероризма,
туризма границите. Сатурн в Стрелец повдига въпроса за границите, за религиите, за фанатизма, съответно и тероризма, свързан с това нещо, за образованието и за пътуванията. По този начин до май месец вече бяха на лице първите индикации за военни сблъсъци в Париж, атентата срещу Шарли Абдо и еврейският супер. След това лятото от юни до края на август Сатурн влезе отново в знака Скорпион. С ретроградно движение той се върна в знака Скорпион. И темата отново станаха за известно време финансовите пазари. Имаше два срива на китайски борси. Слава Богу, не бяха банки, защото според много астролози можеха да бъдат банкови сривове, но те бяха борсите в Китай, които все пак нас в България по-малко, нали, ни засегнаха. И през септември Сатурн се върна отново в знака Стрелец. И сега, до края на 2017 година, отново основната тема ще бъдат границите. Като тук според мен интересното беше, че когато той се върна в Стрелец, веднага излезе въпроса за границите в Шенген, а не за границите в Сирия. Така че границите, войните, отношенията между различните държави, защото знака Стрелец управлява всъщност чуждите държави, всичко, което за нас е чужбина. Образованието. Това ще стане много важна тема. И в момента в щатите тече вече дебат за ефективността на висшето образование в България. Също според мен ще започне все по-сериозно да се говори за тази тема. И пътуванията. Според мен, аз още миналата година, мисля, че го казах, ще има една тенденция за ограничавания на пътуванията по света в различни зони. То е въпрос на преминавания на планети и на събития, свързани с тях. Така че мисля, че в някаква степен аз си заставам отново зад прогнозите. Не мога да ги променя, нали, съвсем, но мисля пък, че и положителните ни прогнози, че в България трябва да се отбележи някакъв растеж, по-голяма стабилност, също се сбъднаха за 2015 година. Да, така е. В голяма част от вашите прогнози миналата година мненията ви съвпадаха почти на 100%, което за мен беше така впечатляващо, че хора, които се занимават с различни материи, дават едни и същи прогнози. И това е хубаво, разбира се, и някак си достоверно и може да ви се вярва. И заради това ви поканих пак тук. Сигурно доста хора се така сърдят заради това, че вие пак сте ми гости, но това няма никакво значение. Нашите зрители са доволни от това, което виждат в предаването и от това, което вие им предложихте като прогноза миналата година, и това е достатъчен аргумент пак да сте тук. Да вървим към 2016. Ако трябва с една дума да я определите, само с една дума, след това ще поразчоплим по-подробно, каква ще е 2016 година? Годината на мъдростта. Добре. Напрегната. Ира? И на мен ми е трудно с една дума наистина да я определя. Според мен по-скоро опити за подреждане в икономиката, но нестабилност в политическия план. Подредена и нестабилна временно. Сега да видим мъдростта. Защо ще е мъдра 2016? Аз много пъти съм казвал, че мъдростта... че много хора приемат лошото като лошо, всъщност то понякога може да е мъдрост. Защото нещата, които се случват, те са неща, от които ние трябва да си вземаме някаква поука, така или иначе. И разбира се, под тази мъдрост стоят така, подредба на много неща в... както в икономиката на България, така и в икономиката на света. И преструктуриране също така в много области и, така да кажем, някои природни катаклизми, между другото, които ще бъдат предизвикани от нас хората в интересни истината. Това е по-интересното. Природни катаклизми, предизвикани от хората. Да, точно така. Можеш ли да обясниш по-подробно? Мога да обясня по принцип, но е доста дълга тема като цяло. Имам предвид следното нещо. Много вероятно някой от големите сили да тества или така да кажем да пусне някаква бомба някъде в света и да има едно унищожение, както понеже годината на
на мъдростта и на девятката, защото чисто нумерологична гледна точка, за девятката, да. Девятката има отношение към въздуха и към земята и към водата, нали, относно хората, така че това казвам, че много вероятно някъде в света и то може би след някъде около септември месец да има някакво замърсяване на въздуха и нещо по въздуха, някакви вируси или някакви бактерии, които да се пуснат умишлено, за да се обърка по някакъв начин природата. Добре, разбрах. Да. Има и други неща, които след малко ще допълня. Добре, ще разшаплим, нека малко се редуваме. Добре. Да не обръзва на зрителите. Аз искам да го подкрепя. По принцип, природните стихии не са единствено неща, които се случват от самата земя. Те зависят и от хората. Когато се създаде много напрежение от хората на дадено място, земята всякак, за да се очисти, създава някакви земетресения, катаклизми, някакви неща, за да може тези хора да разберат, че така не може да се отнасят нито помежду си, нито към земята. Това са едни по-такива космически взаимодействия, които ние сложно приемаме, но има доказателство за това, че ако едно земетресение, то може да освободи енергията си тук или тук, най-вероятно ще освободи там, където има резонанс с хората, т.е. там, където има агресия. Така че ние трябва да сме отговорни на всякакви нива и за себе си, и за природата. Добре, но това ме кара да задам въпрос в Япония, където по принцип за мен специално хората са много спокойни, много уравновесени. Не съм ходила там, но виждам японците, които идват тук в България. Пък и от информацията, която има от филми, от интернет. Защо там толкова много земетресения има? Там ли само земята намира начин да се освободи от енергията, която трябва да освобождава? Ми те преди да се природят, са се избрали къде се природят. Явно уроците им резонират с тази местност, с това място. Японците не са от най-спокойните, да ти кажа. И аз така ми се тварам с намаска. Може би на мен... То даже чисто вибрационно, начинът по който те говорят езика им, по това се личи дори, че те не са много, много спокойни. Но всъщност това няма никакво отношение, според мен, кой знае колко директно отношение към земята. Земетръсната зона. Да, това си е... Просто си е земетръсна зона. Мира, звездите, как са подредени тази година? Значи, ако говорим за природни бедствия, тук в края на април до някъде края на май има аспекти между Юпитер и Нептун, които могат да бъдат свързани с наводнения или с повече вода. Но аз пак искам да подчертая, няма смисъл да се разпалват такива страхове, излишни, нали, панически очаквания, защото не може да се предскаже къде точно на Земята ще има, нали, такива явления. Но по принцип винаги Юпитер и Нептун са свързани с точно с такива наводнения, много вода, нали, такива природни бедствия, предимно свързани с вода. По някой път може да са свързани с някакви химически, да речем, процеси, но по-скоро, ако говорим за екологични бедствия, най-вероятно такива ще почнат да се проявяват края на май, юни и юли, когато има аспекти Сатурн-Нептун и там като цяло е възможно да се влезе в такива някакви, не бих казала само природни бедствия, защото те може да са свързани с други ситуации. Примерно тази година, края на септември-октомври, когато Сатурн се върна в Стрелеца, той направи аспекти с Юпитер, с Нептун и започна скандала с Volkswagen в Германия, който е един голям скандал по един или по друг начин, който дълго време още ще се урежда, така че някъде може би през юни-юли ще имаме отново такава картинка. Могат да не бъдат природни бедствия, могат да бъдат свързани с някакви замърсявания на природата. И все пак, някак си астрологически, аз не очаквам през 16-та година природните бедствия да са по-големи от тези, които се случваха между 2011-та и 2015-та година. Не очаквам да са по-големи или по-тежки. Mm-hmm. Понеже и тримата насочихте разговора към природа, към природни бедствия, може ли да конкретизираме за България, ако имате тази възможност, дали от тази гледна точка нещо тук, на това място, на което живеем, ще се случи през 2016?
Ако говорим за наводнение, това, което мога да кажа аз чисто като прогноза е, около март месец вероятно ще има някакви наводнения, които между другото така може би ще се повтори нещо, което се случи миналата и по-миналата година от гледна точка на наводнение в районите, в които се случиха тези наводнения. Ще има някакво повтаряне, както и на нови места. Това не е в никакъв случай нещо, което е свързано с някакъв страх, по-скоро с прогноза. И аз, между другото, в една друга телевизия, миналата година, началото, преди да направим с теб интервюто за 2015 година, така дадох един апел, ако някой слуша и гледа, някой от който зависи това да се промени, да не се случат такива неща, нали, да се укрепат тези язовири и така нататък. Ако гледа някой просто да направи нещо по въпроса, но явно тези хора просто вниманието ми насочено на другата. Да, тези хора трябва просто да си вършат работата, да, не задължително да, и да гледат телевизия. Те трябва да знаят какви така, са им задачите. Да. Чисто като периоди, март месец, така, вероятно е възможно след 5-6 март има някакви наводнения, но като цяло има една много голяма промяна в времето, в природата на света като цяло, в самото време като сезони говоря. И това важи както за България, така и за въобще в световен, mm-hmm. световен мащаб. А за други по-тежки аз също не виждам някакви, кой знае колко тежки като катаклизми. Евентуално след май месец някакви земетресения да има, може би към средата на България, може би някъде към Стара планина, но това, пак казвам, това не са кой знае колко тежки неща за България. Може би по-скоро в Япония, тъй като ти споменава Япония, аз съм си записал Китай и Япония, вероятно там е възможно да има доста големи цунамита след средата на годината. Добре. Ами на база на китайска астрология аз такива прогнози не смея да давам. Защото Китай е далеч. По принцип централните зони дават на дума или на страната, че ще бъдат малко по-язвими от към болести тази година, но мисля, че астрологията е по-точна по въпроса. Западната за България астрология. Специално. Аз не мога да направя прогнози за България, защото пак казвам, че мунданната астрология дава общи периоди, в които нещо може да се случи, но не мога да се ангажирам с това, че това трябва да се случва в България или не. Мисля, че по-скоро това трябва да бъде въпрос на ясновидството, но не и на астрологията толкова точно. Ето, тези неща да се казва по въпроса. Но все пак да го допълваме. Уважаеми зрители, вие сте с предаването Пътят. А наши гости днес са Мира Кунева, Елза Панайотова и Роберто Методиев, с които се опитваме да направим прогноза за 2016 година. Каква ще е тя, какво ще ни донесе и какво, разбира се, ние самите можем през тази година сами да си направим, осланяйки се до някъде на тези прогнози. Тази година, освен всичко, което до тук казахте, е високосна. Високосната година всички казват, че е по-особена. Какво трябва да знаем ние от вашата гледна точка за високосната година? Аз мисля, че не мога да си изкажа по този въпрос по-скоро. Значи, високосната година за мен е също такава година, като всички останали. И това е само дето има по-скоро, един ден повече. Да, това е по-скоро проблем на тези, които са направили календара по този начин. Той не е бил съвсем така преди това. Така че за мен е по никакъв начин тази година не е по-различна от другите. Единствено, нали, традицията да се носи сребро вместо злато, но дори и на това не бих заложила. Носете си каквото ви харесва. Няма нищо по-различно в тази година, според мен. А защо толкова се препоръчва среброто? Винаги, когато има високосна година, винаги казва, че трябва да носим сребро. Представа, няма никакви научни обоснования по въпроса, според мен. Може би нещо чисто от така... Тук нашата гледна точка на наши някакви традиции, може би, аз така също не съм чел нещо официално по въпроса, но все пак... Всяка така една... е тръгнало и така си го да. Знаем. Всяка една държава си има своята култура, по някакъв начин своите обичаи. Може би
от някаква такава гледна точка тръгнал, но все пак аз не мога, пак не мога да дам конкретен отговор на тези. А при звездите има ли някаква особеност, когато са високосни години или не? Значи възможно е на енергийно ниво годината наистина да е различна, но от гледна точка на науката не, няма никаква особена разлика. Аз мисля, че много е възможно преди векове, когато хората са били по-интуитивни и по-сериозно свързани с инстинктите си, с първичната си природа, да е имало медиуми, които по някакъв начин се определяли, че среброто, нали, е хубав метал и носи хубава енергия за съответната година. И предполагам, че може би оттам са останали и тези, нали, обичаи, и тези поверия. Но в момента и аз не съм чела в сериозната литература нищо специално за високосните години, нищо, което да, нали, да е доказано. Така че мисля, че по-скоро става въпрос за някакви дошли от древността, ритуали, поверия, в които много често има и верни неща. Така че аз не ги отричам. Просто аз не мога да потвърдя. Да. Добре, тогава да поговорим за девятката. Това е категорично ясно. Да, това е по-ново. Да, според нумерологията, девятката носи някаква информация, която бихме могли да споделим с нашите зрители. Каква ще е годината на девятката? 2016 девятката е девятка, нали? Да, събираме 2 плюс 1 плюс 6, получаваме 9. Миналата година беше осмица, беше на пари. Да. Много хубави неща казахме миналата година за осмицата, си спомням. И девятката е приключваща година от целия 9 годишен цикъл. Съответно, това, което се е случвало през този цикъл, ако не сме си го довършили, не сме си изчистили нещата, в девятката тя вече напринуждава да ги завършиме. Т.е. всички процеси, които не сме си завършили. Насякъде, където ни убива пирона, това касае всичко. Не сме се погрижили достатъчно за здравето, а знаем какво да направим. Взаимоотношения, пари, сделки, работа, абсолютно всички сфери на живота. Тоест, ако една връзка, примерно, върви тегаво, в девятка вече трябва да вземем решение. Ще продължим ли или ще приключим? И ако не направим това решение в девятката, няма да влезем на чисто в единицата. Тоест, на всичкото отгоре всички неприключени процеси, всичко, което ни тежи, което сме го изоставили, затлачени и отказваме да го решим, то хаби много енергия. Така че това, че ние ще вземем вече някакви решения, защото енергията на девятката ни подкани, направо ни принуждава да го направим, в крайна сметка ще ни донесе облекчение, ще ни даде повече енергия, още повече, колкото по-бързо го направим. Тоест, ако го направим още в първата половина на 2016-та, ще бъде чудесно. Тук обаче има един, за мен винаги един такъв въпрос. Когато човек си е в личните проблематики и задачки, той малко се движи като в мъгла обикновено. Не вижда ясно ситуацията и обикновено не му е лесно да вземе решение. И в този случай могат да помогнат съвети на астролози, на психолози и на приятели. Т.е. хора, които могат да ни покажат отвън как изглеждат нашите задачки и проблеми. Защото ние, докато сме вътре в тях, не ги виждаме отвън как изглеждат. Да. Така че съвети с приятели, които са доброжелателни и мъдри, разбира се, не са случайни хора, и биха били добре дошли, за да си разсеяме мъглата и за да можем по-лесно да вземем решението по дадения въпрос. Предполагам, че астрологично може да се помага по тия въпроси. Да, точно това щях да попитам. Възможно ли е астролог да помогне в приключването на един такъв цикъл? Астрологията може да помогне във всяка ситуация на живота. Така че аз мисля, че това да, това би било разумно. Но от гледна точка на приключването, за мен 2016 година приключва нещо друго. И това е много важно. Аз мисля, че миналата година споменах, от 2011 до януари, сега 15 януари на 2016 година, на пет пъти се образуваха едни много трудни аспекти между Уран и Плутон. Значи, тези аспекти всъщност предизвикаха и световната икономическа криза, и войните, и атентатите. Винаги, когато те са се появявали в историята на човечеството, винаги е имало такива периоди, от по 5-6 години, в които са ставали някакви, нали, такива катаклизми и след това света е стигал до ново състояние.
И тъй като според мен сега на 15 януари тези аспекти вече, нали, приключват, т.е. наистина може да се каже, че имаме приключване. От тук нататък развръзката, нали, дали ще стане изцяло през 16-та, аз се съмнявам. Мисля, че по-скоро до 2018 година ще има вече развръзки и в национален, и в световен план. Но да, приключване, да, в този смисъл за мен това е приключваща година. Да, сега сещам, че ти миналата година говореше за едни цикли. Да, този цикъл сега в момента приключва. Да, напомниш. И да се надяваме наистина, че все пак човечеството някакси по-мъдро ще потърси по-бързо начини да започне приключването на катаклизмите, които се случиха в тези изтекли 5 години. Затова казах годината на мъдростта, между другото, ако си спомняте в началото, защото това е годината, в която правото на личния избор и правото на собствения път е нещо много важно. И като ясновидски прогнози, това, което мога да кажа аз е, че може би доста хора очакват да чуят така хубави неща. Едно от хубавите неща е, че в световен мащаб, както и тук на национално ниво, много учени, може би някакъв като конгрес или нещо, което ще е свързано с откриването на, така да кажем, на лекарства или на някакви нови методи за лечение на много тежки болести. Това предстои да се случи от тази година, може би като показване на света на някакви нови методи, може би да бъде това тествани, така да кажем. Въобще хората, които се занимават с медицина, с наука, просто ще дадат една друга светлина на света. Може би това ще е една светлина за хора, които страдат от някакви неизлечими болести, така да кажем. Този цикъл, между другото, за мен продължава до 2019 година, поне чисто така ясновидски това, което съм видял аз. Така че... Може би циклите, за които говорите и тримата, защото се получиха разминавания, може би с различна продължителност и затова според... От чисто енергийна гледна точка го казвам аз, от чисто така вибрационна гледна точка. Това е за мен от сега 2016 година до 2019 има и 3 години, в които просто тези 3 години, как да кажеш, ще има точно едно такова изчистване, което е свързано с природата и с човека като цяло. И може би някъде в главата на някой, който, това са вече конспирации, но в главата на някой, който може би иска да унищожи човечеството, може би ще постигне по някакъв начин своята цяло. Аз пак казвам, че някакво замърсяване ще има, това не трябва да се пренебрегва в никакъв случай. Но като цяло годината е свързана, положително казвам, с откриването на нови методи, лекарства, може би тествани до сега и давани на човечеството, на хората. И също така, също нещо много важно. Хората на изкуството, хората, които имат ментални заложби, някакви окултни, ясновидски и така нататък. Просто има едно, така да кажем, разтваряне на тази енергия и хората, които искат да постигнат нещо, които се стремят към нещо тази година, за мен, може би тя Мира ще го каже това нещо, може би това ще бъдат въздушните знаци, аз такова усещане имам. Хората, които се стремят към постигане на някакво съвършенство, на откриване на нещо ново, на нови знания, ще имат успех, защото това е годината на мъдростта, пак казвам, и това е годината, в която потвърждаваме нейните думи, нещо, което не си завършил, ще можеш да го завършиш успешно и ще можеш да го дадеш на света. Това е, затова казвам, че годината на мъдростта, точно от тази гледна точка. Добре. Така ли е с въздушните знаци, Мира? Ами, въздушните кои знаци тази година ще са по-благоприятствани от звездите? До август на 2016 година най-благоприятствани ще са земните знаци. Телец, Дева и Козирог. Защото yes. Юпитер се движи в знака Дева. И аз съм Телец. Да. Доволна съм от това, което казваш. Те получават много добра възможност да реализират проектите и плановете си. Вторите, така как да кажа, в добра позиция, нали, обаче се по съвсем различен начин. Това са огнените, Овен, Лъв и Стрелец. Защо? Защото Сатурн се движи в знака Стрелец. Сега за Стрелеца е малко по-различно. Стрелеца не мога да кажа, че чак толкова, нали, облагоприятства, но Овен и Лъв получават много благоприятни сатурнови аспекти,
да започнат дългосрочни програми. Било то за бизнес, за образование, за подреждане на нещата в живота, те получават една стабилна сатурнова подкрепа и ако са готови да работят, да планират, нали, започват да правят неща, които ще им донесат големи резултати в следващите няколко години. От септември в благоприятен период влизат въздушните. Юпитер влиза в знака Везни. И там Близнак, Везна и Водолей започват да получават много, така как да кажа, положителна Юпитерова енергия и да реализират всичко, което искат да постигнат. Така че така стоят нещата с въздушните и с огнените и с земните за момента. Водните са малко в така... няма нещо, което да ги натоварва лошо и извънредно, но нямат и достатъчно подкрепа. Да, те са в малко по-пасивна позиция, но много често, когато нямаме отявлени влияния в хороскопите, излиза на преден план свободната воля. И тогава вече от нас зависи, защото съдбата нито помага, нито пречи, от нас зависи да правим много неща. Може би водните се подготвят за следващата година, да, така изчаквайки нещо. Да, те се подготвят за края на 17-18 година, когато Юпитер ще влезе в Скорпион. Да, точно така е. Те ще имат своите звездни мигове, но малко по-нататък. А това касае ли асцендента на човек? Да, касае. Но трябва да си го знаеш и затова не засягам темата с асцендента. Ако асцендентът ти е в съответния знак, по същия начин Юпитер, който върви през този знак, нали, започва да ти носи едни добри възможности. Да. В предварителния ни разговор каза Елза, че няма какво толкова да се говори за годината на огнената мама и луна, но все пак да я споменем от уважение към годината нея. Годината е на огнената маймуна. Когато се казва червена огнена маймуна, това е едно да казваме входно антре, защото антре и входно пространство е едно и също. Червена огнена е едно и също. Червеното е цвета на елемента огън. Така че правилното е се казва огнена маймуна, започва от 4 февруари. В интернет пак отново е пълно с грешни дати. По слънчевия календар започва на 4 февруари. Тъй като елемента на маймуната, нали, в китайска астрология и фъншуй работим с 5 елемента огън, земя, метал, вода, дърво. Елемента на маймуната е янски метал. Тоест ние в тази година имаме янски, янски огън, нали, може да е ински, янски, янски огън от небето, което е огъня, и янски метал от земята. Тоест това е маймуната. Имаме огън върху метал. Огън върху метал е конфликт на тези два елемента, защото те помежду си са в конфликт. Огънът топи метал. Същата работа беше миналата година, затова казахме, че има тенденции за конфликти. Това, което значи като общ разказ какво представлява маймуната, според мен никаква информация ефективност не носи, но това, което би могло да бъде полезно е, от гледна точка на фъншуй се променят всяка година енергиите, т.е. те се преместват, това те го изразяват в цифри, но всъщност са пак видове енергии. И ако знаеме в кой сектор идват неблагоприятните енергии, къде са благоприятните, може да нещо да направим в тези сектори. Това е просто, лесно е и още взето ефективно. Значи тази година петицата, която е звезда на конфликти, на болести, на трудности и препятствия, е в североизточния сектор. Тоест ние ако знаем, имаме план, измерили сме с компас и знаем къде е долу-горе североизточния сектор, е добре първо, което се препоръчва в гледна точка на фъншуй, добре е да не спим в този сектор. Само, че ние не живеем в императорски дворец, където да имаме 5 спални в 5 различни сектора. И затова съвременния фъншуй прави корекции. Тъй като това е енергия земя, петицата, тази вредна енергия, ние отслабваме чрез метал. Тоест, можем да сложим нещо метално. Метална статуетка, това е пирит, железен сулфид или оргонит, за който сме разказвали, да, който е пълен с много метал и всъщност по принцип трансформиране хармоничните енергии в хармонични. И ако имаме нещо от тези неща, можем всяка година да си го местим на различен сектор. Точно това ще да те питам. Ако миналата година сме си държали оргонита, да, на миналата година беше на запад, нали така? Не бъркам. Да.
на запад беше. Сега го вземаме и си го преместваме на северо-исток. Тоест не пречи, че миналата година той там е коригирал нещо енергиите и... Не, не пречи. Чудесно се, само че имаме предвид от 4 февруари, още сме в дървената коза. Да подчертаем, че още сме в стария календар, според китайската. Другото, което втората повредност енергия, двойката, тя се намира в центъра на всяко пространство, като пространство може да е дом, офис, магазин, страна, голям мащаб, централните зони. Просто е добре да поддържаме, първо да преразгледаме какво има там, да речем всякакви кухи вази, празни, е добре да се махнат от там, защото те задържат в себе си енергията. Добре е в този сектор да има движение, за да се сменя енергията. Пак може да използваме метални неща, аргонити, пирит, желязна статуетка, разни такива неща. Най-хубавият сектор тази година е източния сектор. Значи в източния сектор прелита звезда 9, която е на изобилието и която е много благоприятна звезда. Тоест ние можем по-дълго време да прекарваме в източния сектор или когато си правим плановете за нещо, просто да ги пишем в този сектор, да използваме енергията му. Да. Сектора, който също в Фъншуй се смята много важен, това е сектора, в който прилита Великия княз, се казва. Това е югозападния сектор. Тоест, като започваме ремонти, тази година след 4 февруари, не бива да ги започваме от югозападния сектор. Защото тревожим Великия княз, който е звезда. Можем да започнем символично от друг сектор. Примерно в източния забиваме един пирон и след това продължаваме да си правим другите ремонти. Тоест, решение винаги има, нищо фатално няма. Но в фъншуй по принцип има един вид. Ако не вярвате на тези неща, започнете ремонт от сектора, в който е Великия княз и ще видите какво ще се случи. Аха, да. Добре. А освен тези основни правила, за които току-що каза, има ли някакъв цвят тази година? Трябва ли да носим някакви определени дрехи, бижута? Няма цвят, бижута, няма животно, не е нужно да се слагат, има имуни в къщи. Още повече огнени няма как да се получат от огън. Но, значи, това е много... Големите майстори по фъншуй не само не препоръчват да се слагат маймунки и въобще животното на годината, а казват, че това може да е вредно. Защото, примерно, ако животното, което... вашето животно лично, може да е в конфликт с маймуната. Само, че тук животните не са само масово популярното на годината. Нали, всеки знае, че е змия, дракон, вол. Такова животно може да имаме в месеца, в деня и в часа. Тоест, ако не сте се занимавали с китайска астрология, не сте поглеждали калкулаторите, които има в интернет, най-вероятно не знаете какви още животни имате в астрологията си. Така че по-добре е човек да не рискува, защото не знае дали няма да направи по-голям конфликт. По принцип, тези всичките статуетки за мене нямат никакво въздействие. Единствено, ако хората вярват в тях, им дават от своята сила. Добре, но нали в тези магазини, специализираните за фъншуй атрибути, работят хора, които разбират тази материя? Защо ли ги предлагат? Те повече са търговци ли или повече... Магазини няма. Това, което има в България, са китайски магазини. Тоест това, че там се продават някакви неща, на които се вика популярно фъншуй, те нямат нищо общо с фъншуй. Единствените 2-3 неща, които стават според мене, първо компасти, които там се продават, са далеко от компаса, който трябва да се ползва, който не е толкова голям, а е толкова голям. Който е професионален компас, честно казано, аз не му знам всичките кръгове, защото там всичко е на иероглифи. И ползвам таблици по въпроса. Друг компас с правоъгълна основа и много таблици, които не са на иероглифия, са си на български, които ми показват къде какви енергии има според различните школи. Това, което става от китайските магазини, е чан с кухи тръбички. Метален чан с 6 кухи тръбички. До тук. Да спрем до тук. Че много лошо ще се получи. Добре. По отношение на енергийното ниво, ние в началото на предаването малко така
няколко думи споменахме. Енергиите в света, как тази година ще се движат? Ще има ли нещо, което ще е особено? Ще отидем ли в някакво друго ниво на енергийното си, на нашето общо развитие? Ами, аз го казах преди малко, загадна го, но обикновено, когато на човек му се случва нещо негативно или нещо лошо, той така винаги търси начин да излезе, някаква промяна. Така че, ако говорим за по-мащабно, аз споменах, че вероятно ще има някакво замърсяване, вероятно ще има някаква война по въздух, която ще продължи, може би, така, няколко години, може би, до 2019 година. Така че това не искам да звучи тежко като прогноза, просто го казвам като един факт, който ще се случи. И тук в България, за малко ще, може би, ако има въпроси за политика, може да си поговоря малко за политика, но от гледна точка на... Не мисля, ще е много, да, но добре. От гледна точка на света, да, ще има промяна и тя ще бъде точно тази промяна, изчистване и търсене на мъдрост, на начин на постигане на нещата, който, разбира се, пак казвам, свързано с мъдростта и може би с нова информация. Защото когато имаме... Хващам се за думата информация, извинявай. Да. И искам да те питам, ще ни се даде ли тази година да научим нещо много, много голямо, нещо, което до сега не ни се е откривало? Нещо от онези големите тайни на човека. От онези конспирациите или от тайните? Не. Остави конспирациите. Говоря за наистина за неща, които са така сериозни. Ами, знаеш ли защо те питам? То почна сега, това нещо от миналата година, от септември месец. Ще ти кажа защо те питам. Защото скоро прочетох, че не си спомня в кой университет в Америка беше, в Съединените американски щати беше, учени са доказали, че в ДНК е кодиран текст от Библията. Сега, това може да е от световните конспирации. Може да не е. Това имам предвид. Давам този пример, за да разбереш какъв ми е въпросът. Ще научим ли нещо сериозно, нещо голямо? Всичките ми прогнози, дори за това, което каза за медицината, водят точно на там. Не мога да кажа, не съм правил анализ, защото не ми е това специалността, но в интерес на истината, когато аз работя с човека, аз влизам точно на това ниво, така че има нещо, което е по-специфично в ДНК-то на всеки един човек. Разбира се, всеки е различен, то това е ясно, но има информация, по която всеки се различава според, ако щеш, според своя произход, според цвета на кожата и така нататък. Така е, да, това е ясно. Има нещо, което ще даде един тласък, пак казвам, една нова вълна дори в медицината и още като цяло в науката. Медицината така в доста ситуации, в доста случаи постъпва като по книга, нали? Той, или всички лекари, но това казвам, ще има нещо ново, което ще се даде на света като метод и като начин за лечение на много тежки, на коварни болести. Така че това е хубава новина. И за това годината на мъдростта, между другото, ако може да се върнем само на девятката, да кажа нещо, че интересното при нея е, че от гледна точка на нумерологията е, че всяко събрано число с 9 образува числото, което си събрал. Тоест, 1 плюс 9 е равно на 10, което си единица. 5 плюс 9 е равно на 14, което е отново петица. Тоест, това също потвърждава това, което тя спомена за завършването на нещата от нашия живот. И има няколко нестабилни месеца тази година, в които може би ще има така промени тук за България, става на въпрос в някои сектори на някои министерства, пак мога да кажа и дори на отделни личности, но ако кажеш ти, ще поговорим за тях. Добре, спомени една личност. За системата на МВР, между другото, вероятно е възможно в периода март-септември да има отставка.
Март, септември. Много дълъг период. Не е дълъг период. Дай да съкратим малко. Да, да, аз говоря за годината, нали? Говорим за годината. Добре, шегувам се, разбира се. Говоря за оставка на настоящия... Министър. Министър, да, Румяна Бъчварова, така че... И те вече я искат, така че... Аз не знам, но просто... Просто го виждам като чисто, като ясновидство, като нещо, което ще се случи. Добре. Казвам. Да, но, да не ни гледа, няма да е щастливо от това, което казваш. Мира, звездите какво казват за хората, които... Новата епоха би трябвало да започне през 2023 година. Тогава две транссатурнови планети си сменят знака и съзнанието на Земята наистина вече трябва да е достигнало някаква критична маса, така че да започне много сериозно да се променя. А всъщност този процес започва да се ускорява от 2011 година и до 2023 година би трябвало все повече хора на Земята да започват да променят съзнанието си и да се отварят, нали, към един нов начин на мислене и към един нов начин на възприемане на света, на Вселената, на космоса и на всички тези неща. 2016 година не мога да отговоря дали ще бъде свързана с разкриването на някакви големи космически тайни, защото аз мисля, че целият този период от 11 до 2023 година непрекъснато носи и като научни открития, и като послания, и като информации, получени на чанелинг, непрекъснато носи много информация в тази насока. И аз мисля, че ние всички виждаме, че все повече хора се интересуват и наистина се мъчат да отидат на някакво друго ниво на разбиране. Най-вероятно, най-добри в това отношение ще са новите деца, защото те са родени вече с съвсем друг ум, с съвсем друго съзнание. Ние просто ще се мъчим да ги догонваме и да се учим от тях. Но аз бих искала да обърна внимание на нещо друго през 2016 година. През 2016 година има едни подчертани аспекти на Сатурн и Нептун. И те са свързани с страха и с манипулацията на масовото съзнание. И всъщност през тази година ще има периоди, в които изключително много ще се нагнетява страх, паника, омраза и въобще всякакви такива манипулации. И според мен и това, което е съществено, че точно сега можем по някакъв начин да се опитаме да израснем в това отношение. Тоест, по-скоро може би да не се поддаваме на цялата тази история със страха, защото така или иначе в цялата история на човечеството точно страха дърпа хората назад. И всъщност точно страха е тоя, който казва: абе, стой си тук насигурно, нали, по-добре си мисли така, по-добре си прави така, защото така или иначе промяната е опасна, не знаеш какво ще стане. Така че, според мен, 16-та е много добра в това отношение да станем по-аналитични и да се опитваме да пресейваме ситуациите и информацията, която идва към нас. Това с страха, който казваш, е един процес, който според мен вече е започнал. Може би малко по-така кротичко, малко по-с памук ни работят. Но така или иначе, нещо точно такова... страха е това, което основно блокира развитието на човека. Всъщност страха е това, което пречи да видим реалността по някакъв по-друг начин и да видим по-големия план на космическото ни съществуване. Така че през 16-та година ще има доста такива добри моменти, в които да се опитаме наистина аналитично да се преборим с тези неща. Да не се поддаваме на и да не се поддаваме толкова много на всички, нали, манипулации, които, нали, се раздухват и в медиите, и въобще в обществото. Девятката има точно така. Девятката има отношение точно към главите на хората, защото девятката, нали, е главата на човека, така че съгласен съм с това, което казва тя, защото определено дори в така... аз споменах, че вероятно е възможно нещо по въздуха да се случи, но големи глави на големите сили, на големите държави ще опитат точно това нещо да направят, което каза тя, лъжи, манипулации и така нататък, което, разбира се, всеки има право на своя личен избор, всеки има право на това да избере в коя матрица да бъде, дали да. В общата или в неговата си лична, защото информацията е нещо, което всеки сам може да пресява както прецени за добре и да всеки сам да избере своя път. Но затова обещих и пак се потретвам и почетвъртвам, че годината на мъдростта и на правото на личния избор, което е да. Много.
Понеже вървим към края на предаването, искам да ви попитам как гледате на прогнозите, които се дават с идеята, че са разчетени на Нострадамус стиховете, че Ванга е казала някому нещо, че за Далай Лама още не съм срещнала нищо за тази година, но той преди две години беше казал, че ще се срещнем с извънземни и че ще се научим да говорим с животните. А между другото, за животните това е така. В момента учени разработват. Така до няколко години ще може всеки един да разговаря с домашни си любимци. Това е така една система, която се разработва от учени. Така че може да се оказа прав. Може да се окаже, да. Но за Ванга... За Ванга, например, четох, че е казала, че Барак Обама ще е последният президент на щатите. Много от предсказанията за Ванга, между другото, има сигурно над 70-80 написани книги за Ванга, които са предсказания, които тя никога не е казвала. И така, за голямо съжаление, тези книги са направени с цел някаква печалба на гърба на тази свята жена, така да го кажем, но какво означава дали вярваме? Това е нещо, което... Пак казвам, което по-скоро може би е плод на въображението на някой добър манипулатор или някой... Ето руснаците в интернет, гледам Ванга... Те много какво, уважават дам, Ванга и има страшно много информация. Какво казала Ванга, какво не е казала, нали? На повечето от нещата Ванга наистина ги е казала, дори и нейните близки всъщност, може би не знам не за повечето предсказанията. Да. Така че за Нострадамус по същия начин... Нострадамус, впрочем, тук съм се извадила, е казал, че 2016 година ще се роди човек, който ще помогне на всички хора да разберат смисъла на живота и да не допускат апокалипсиса. Това е разчетено от Нострадамус. И доста други неща за Русия, прогнози, за... Че, по принцип, това, което аз съм чела за Нострадамус, неговите стихове са изключително символични. Оригинала е почти неразбираем за обикновените хора, така както има и най-различни други такива екзотерични литератури, които за нас обикновените хора, без да ползваме съответната символика, ние всъщност нищо не разбираме от това. Всъщност всичко, което ние знаем за Нострадамус, е на базата на различни тълкователи, които първо са били запознати очевидно с типичната за тези години символика. Там има религиозни символи, има други символи. И всъщност всеки от тях прави своето, нали, тълкование. И поради това има също прекалено много версии, нали, на предсказанията на Нострадамус. Но аз съм чела, може би някъде, вече преди доста време, някакви тълкования. Той има там една ситуация, в която говори за появата на Антихриста, който ще излезе някъде от този регион на Близкия Изток. Този антихрист ще нападне Европа. Той говори за някакви големи риби, в които се вижда паралел с атомни подводници, които ще излязат, ще нападнат тук бреговете на Гърция, на Италия. И всъщност той говори там за херцога, графа и още един, които трима лидери на големи държави, които правят коалиция и след това побеждават антихриста. И това си спомням, че беше тогава визирано, че ще стане някъде на границата на 90 и някоя година, до към 2000-та трябва това да се случи. Тъй като това тогава не се случи, нали, обаче аз мисля, че сега можем да видим паралел с това, което става, нали, с Сирия, Ислямска държава, въобще коалициите, които се образуват. Така че очевидно, нали, голяма част от нещата, писани от него, са интересни. Но те не са много разбираеми и това е проблема, че те ти ги пишат, но когато не ти ги прикачват към определен период от време, ти по-скоро живееш в страхове и объркване, отколкото да можеш да използваш тези неща по смислен начин. А е възможно и да се получава някакво изместване във времето? Да, това не мога да кажа, но определено той наистина говори за някакъв нов Христос или някакъв нов Месия, който ще се появи и ще появи веде света към ново развитие. Да. Но в тези тълкования сега, които се дават, се говори за природни бедствия, за което тук вече стана въпрос. Така че някъде има някакви съвпадения,
които... Мишел Нострадамус. Това е въпрос на тълкование, въпрос на лично разбиране на тези неща, които той ги е писал, така че... Да, това е ясно. Доста от това, което каза. Доста от нещата те просто са пречупени, изкривени през една друга призма. Така, че... Там, например, прочетох това тълкование, което на мен ми попадна, че питейната вода ще е в сериозен недостиг. Това е нещо, което още от Библията се знае, че ще дойде един такъв период от време, точно, когато... Точно има, да, отношение към това, което казах аз, за замърсяване на въздух, въздух, земя и вода, нали, което все пак ще се случи. Но пак казвам, това са неща, които са предизвикани от хората, а не просто, защото природата така е решила. И, пропускам ли нещо важно, което искате да кажете, пък аз да не ви питам? Значи годината, защото хората много обичаме прогнози, годината за всеки е различна. Ние даваме някакви общи разбира тенденции. Се, да. А кой как ще си я направи, всъщност изключително много зависи от това как работи вътрешно със себе си. Какви са му осъзнаванията, както казахме всички. Как се справя с страховете, защото страха наистина е най-лошия съветник и е много ниска вибрационна енергия. Ако тънеш в тази ниска вибрация и не дигаш съзнанието нагоре, най-вероятно нещата, които ще ти се случат, са тези, които си си предизвикал по закона на резонанса на ниските частоти, в които живееш. Така че добре е, мъдро е, нали, мъдростта на девятката, ние да търсим начини. Те не са вече нито сложни, нито трудоемки, да можем ежедневно да си повдигаме осъзнаванията, да се справяме с гнева, страха, всякакви други ниски емоции и тогава в живота ни ние ще привличаме по-хармонични неща. Независимо от това какво става наоколо, колективното съзнание въпреки това все пак много влияе, но можем частично да не зависим от него и да попаднем във вибрация с по-хубавите страни от хороскопа ни. Може ли така да се каже? Това ще го приема като пожелание към нашите зрители. Да. Ще им пожелаеш ли нещо на зрителите за 2016 година? Да, ще пожелая да бъдат по-мъдри. Какво означава това за мен мъдростта? Нещо, което аз съм си говорил и така доста пъти с тебе. Мъдростта за мен е приемане на нещата, на ситуациите в живота и извличане на най-важното като информация. Това, което ще ни донесе като информация, за да може да се справим и със следващото нещо. Така че нека да сме малко по-мъдри и все пак... За да излезе човек от своите страхове, той трябва да намери своето вътрешно аз. А пък, когато човек открие своето вътрешно аз, тогава най-спокойно и когато опознае себе си, тогава човек най-спокойно може да кажем, че е постигнал част от мислите на своя живот. Добре. Мира, ти какво ще пожелаш на нашите зрители? Не бих искала нещо по-прагматично да пожелая, тъй като до август на 16-та година Юпитер е през знака Дева. Това изключително много благоприятства здравословния начин на живот. И всичко свързано с него, и здравословното хранене, и въобще храните, които са отгледани по по-екологичен начин. И понеже ние като нация определено не живеем прекалено здравословно, аз искам да пожелая, нали, на повечето от нас до август месец наистина да осмислим начина, по който се храним, спортуваме или въобще живеем живота си, защото това, което се започне на Юпитер през Дева по отношение на здравето ни, може наистина да процъфти през следващите години. Това е моето пожелание към повечето от нас. Добре. Аз много ви благодаря за това участие в днешното предаване. Аз също се присъединявам към вашите пожелания. Дано годината за нашите зрители да е много здрава, много успешна, мирна и спокойна. Уважаеми зрители, вие бяхте с предаването Пътят. Очаквам ви следващата седмица по същото време. Останете с програмата на TV1.